Глава 12. Каф. Докато седях в бара с Гриер и приятелката й, нямаше как да не си спомня за първия път, когато излязох на бар с жената, която сега седеше до мен и се опитваше да остави повече разстояние помежду ни. Това, което не разбираше, бе, че шансът ти да стои далеч от мен вече го нямаше. Тя го изпусна в мига, в който за пръв път обви ръка около члена ми. Вторите ни питиета пристигнаха и спомените изплуваха в ума ми, докато Гриер и Бенър се шегуваха една с друга през масата. Звезда, звезда, звезда. Знаех, че идеята е лоша още преди да мина през вратата. Нямах място в този бар с тази жена под ръка. Разбира се, това беше студентски купон в дупка в стената, но аз бях единственият мъж тук без риза с логото на колежа и надуто его, подхранвано от парите на мама и татко. И все пак, ето ме тук, тъй като очевидно бях готов да последвам Гриер навсякъде, дори и в закътания ъгъл на стаята. Джинсите обгръщаха заобленото и задниче и не бях единственият, който го забелязваше. Метнах зъл поглед на един клющав дребен тъпанар, който подскачаше из стаята само и само да я гледа. Когато най-после осъзна, че съм го забелязал, побърза да се изпари. Точно така, хлапе. Тя е извън категорията ти. Мамка му, тя беше извън моята категория, но нямаше да позволя на това да ме обезсърчава. Не ми дремеше за погледите, които получаваше Гриер. Тя заслужаваше всеки един от тях, въпреки че дори не го осъзнаваше. Но аз не бях толкова разсеян колкото нея. Собственическите ми инстинкти лавяха всеки поглед, насочен към задника й. Можеше и да гледат, но тя беше моят. Макар че всъщност не беше, и се самозалъгвах, вярвайки, че някога би могла да бъде. Аз бях прост работник, а тя принцеса с тръстов фонд. Вниманието, което я следваше, неминуемо се насочваше към мен. Шок! Погледи от типа какво, подяволите, прави тя с него? Срещнах погледа на още един дребен смотаняк, предизвиквайки го да се пробва. Той не посмя. Никой от тях не посмя. Те дори не знаеха как да си изцапат ръцете. В това число бе и принцесата до мен. Но защо това в нея не ме ядосваше? Защото искаш да си в нея, прошепна вътрешния ми глас. И беше прав. Не биваше да съм така пленен от това момиче, но беше невъзможно. Тя беше като проклет магнит и не можех да стоя далеч от нея, макар че трябваше. До масата ни дойде сервитьор и не особено изненадващо беше мъж. Хей, Гриер, както обикновено ли? Тя се усмихна мило и кимна, но мъжът не си тръгна, нито попита за поръчката ми. Започна ли да учиш за корпорациите? Имам учебна група, ако искаш да се включиш. Искам бира, бът, в бутилка, казах аз, прекъсвайки очевидното му намерение да игнорира факта, че седя до нея. Тази вечер не искам да говоря за училище, каза Гриер. Ще се видим утре или друг път. Сервитьорът кимна. Разбира се. Извинявай. Сега ще донеса питиетата. Погледът му най-после се насочи към мен и, подобно на останалите, в него се четеше удивление какво прави тя с някой като мен. Поизправих се и сложих ръце на масата, навих ръкавите на ризата си до лактите, разкривайки ръкав от татуировки, стигащ до китките ми. Погледът му се премести от ръцете към лицето ми. Малкият шибаняк вероятно си мислеше, че са затворнически татуси. Предполагай каквото си искаш, стига да се разкараш от нас по-бързо. Той се обърна, мърморейки под нос нещо, което не успях да чуя. Насочих вниманието си пак към Гриер. Тя беше напълно несъзнаваща за това, което се случи току-що. Разширените и като понички очи бяха насочени към татуировките ми, които обикновено не се виждаха, докато бях с работната си риза с дълъг ръкав. Дали принцесата има нещо против татуировките по мъжа, с който излиза? Думите й сложиха моментален край на мисълта ми, докато прокарваше пръст по мастилото. О, уау! Не знаех, че имаш татуировки. И аз искам, но не съм сигурна дали съм готова да си направя. Звезда, звезда, звезда. Спомените от онази вечер преминаваха през ума ми, докато слушах как двете жени си говорят. Имаше огромна разлика между тогава и сега. Тази вечер погледите бяха насочени към мен по коренно различна причина. Не защото мястото ми не е до Гриер, а точно обратното, защото бяхме равнопоставени. Мястото ми беше в нейния свят, както не е било преди. Сега само ми трябваше да убедя и нея в това. Но едно нещо не се бе променило. Гриер беше напълно в неведение за причината, криеща се зад погледите, които получаваше. Тя си мислеше,
че е заради поста, който бе публикувала, но не беше така. Или поне не напълно. Нямаше никаква идея колко е прекрасна. Умът ми не го побираше как гаджето и може да изневери. Определено му липсваше мозък, но му дължах големи благодарности. Ако не беше такъв идиот, тя вероятно никога нямаше да публикува онова съобщение, а аз никога нямаше да получа високо ясно сигнала, че е дошло времето да получа втория си шанс с нея. Звезда, звезда, звезда. Нали ще се грижиш добре за моето момиче? Ще се погрижиш ли да се прибере у дома? Думите на Бенър се сливаха пиянски, докато се измъкваше от колата, шофирана от шофьора на Гриър, Ед. Ще се погрижа. Бенър тък му се препъваше навън, когато казах на шофьора. Би ли я последвал до апартамента й, за да се убедиш, че се е прибрала благополучно? Ед вече излизаше от колата. Разбира се, господине. Гриър се сгуши в мен, щом мъжът затвори вратата. Това беше добра идея. Никога не вреди човек да е предпазлив. Гледах през големия прозорец на лобито как Бенър се хваща за ръката на Ет и му позволява да я отведе до асансьора, докато махаше на портиера. Колко пияна си, Гриър. Настаних я странично в скута си, за да погледна кафявите й очи. Достатъчно, но не много пияна. Идеална съм. Думите й не се сливаха така както на Бенър, но си личеше, че е пияна. Което значи. Достатъчно пияна, че да ти позволя да ме отведеш у дома и да правиш порочни неща с мен, но не много пияна, че да не мога да се насладя на изживяването. Членът ми, сгушен в извивката на задничето й, започна да пулсира. Сигурна ли си, че можеш да се справиш с това, което ще поискам от теб, Гриър? Тя се пресегна и обви ръце около главата ми. Тук истинският въпрос е дали ти ще успееш да се справиш с това, което ще поискам от теб. Каквото и да поискаш, аз съм твоят мъж. Тя се заигра с косата на тила ми. Всичко. На този етап от живота ми, бих могъл да й дам почти всичко, което пожелае, за разлика от преди. И когато ме гледаше така, нямаше нищо на света, което да й откажа. Да, скъпа. Всичко. Тя потърка задничето си в скута ми и притисна устни към челюстта ми. Ако ме целунеше точно сега, имаше голяма вероятност да я изчукам на задната седалка на колата, а това не беше нещо, което имах желание да правя пред публика. Особено не пред шофьора, който току-що отвори вратата. Мамка му, слава богу, че сме само на 10 минути от сградата й. Можеш ли да шофираш по-бързо? Разбира се, господине. Ед, довереният шофьор, погледна към мен с Гриър в скута ми в огледалото за обратно виждане. Видях осъдителното изражение на лицето му. Големият брат със сигурност щеше да получи пълен доклад в мига, в който Ед ни остави пред сградата. Може да нямах всичките пари, които имаше Крейтън Карас, но не ми пречеше да се изправя лице в лице с него. Или можех просто да отвлека Гриър, да я заведа на някой далечен остров, докато не се пристрасти към мен така, както аз съм пристрастен към нея, и мнението на брат и да няма значение. Доколкото знаех, тя не му бе казала за мен, тъй като никога не получих смъртна заплаха от него. Спряхме пред сградата и Ед изскочи от колата, за да ни отвори вратата. Излязох с Гриър на ръце както си беше в скута ми. Бързото и поемане на дъх показа изненадата й. Тя сграбчи силно раменете ми, а погледът ти се насочи към моя. Няма да те оставя да паднеш. Мога да ходя. Не съм чак толкова пияна. Протестът ти бе тих и слаб. Искам да те държа в ръцете си, затова ще те нося. Кимнах на Ед, който ни гледаше с орлов поглед. Лека нощ. Благодаря за возенето. Разбира се, господин Уестман. Хубава вечер. Мисля, че искаше да ми каже още нещо, вероятно да се държа добре с Гриър, но си замълча. Нямаше причина да се тревожи. Нямаше да позволя да й се случи нищо лошо. Бях способен да я защитавам толкова добре, колкото и той, дори може би по-добре. Все пак мотивите ми бяха повече от парите и страха от Крейтън Карас. Гриър махна на портиера, когато влязохме в сградата. Учтивото му кимане не издаде нищо от това, което си помисли, виждайки ме да я внасям в фоайето на ръце. За миг се зачудих дали това не е гледка, която бе виждал и преди, или просто умееше добре да прикрива шока си. Често ли мъжете те отнасят на ръце до апартамента ти? Смехът на Гриър беше заглушен, тъй като лицето й бе притиснато към ризата ми. Натиснах бутона на асансьора с лакът. Не, това ми е за пръв път. Не мисля, че Тристан може да ме вдигне на ръце.
Навярно за това постоянно ми натякваше да мина на диета, за да отслабна. Още преди признанието на Грир исках да пребия тоя тепак Тристан, а сега го пожелах още по-силно. Тоя да не е душевно болен. Мамка му, какъв му е проблемът? Грир свира мене срещу мен, докато я внасях в асансьора и сребристите врати се плъзнаха пред нас. Той не струва. Радвам се, че не му позволих да ме чука отзад. Вече си е имал червенокосата пачавра за това. Уау! Какво? Тя ме погледна мигайки. Затова го напуснах. Чукаше една червенокоса в задника. Тя доста добре приемаше всичко. Каза ми, че е трябвало да му позволя да го направи, тъй като почти не се усещало. Тя снижи гласа си до шепот. Той страда от проблема на малката пишка. С него свършвах само тогава, когато сама се накарам да свърша. Господи, това е жалко. Е, поне знам, че съм победил шибаняка в повече от един параграф. Нямаше нищо малко в пениса ми и определено знаех как да накарам Грир да свърши. И остана с него, защото... Оставих въпроса ми да виси. Не исках да говоря за тепака, но въпреки това ме гризеше любопитство. Грир се понамеси в ръцете ми, когато асансьорът понамали и спря, а вратите се отвориха. Когато най-после отговори, гласът ти бе много тих. Не се отказвам. Никога не съм била от тези, които се отказват. Казвах си, че ще стане по-добре, ако работя по-усърдно. Да пробвам нови неща. Но не стана по-добре. Вероятно му дължа благодарност, задето направи така, че да скъсаме, тъй като не знаех вече какво да правя. След като превъзмогнах гнева и болката, осъзнах, че най-вече съм облегчена. Мразех факта, че бе минала през всичко това, но същевременно бях дяволски щастлив, че не бе привързана към онзи шибаняк и че не лекува разбито сърце. Както и да е, не искам да говоря за него. Тя обърна лице към мен и устните й се извиха пакостливо. Искам да говорим за всички порочни неща, които смяташ да правиш с мен, и за това, колко силно ще ме накараш да свърша. Глава 13. Грир. Би трябвало да се срамувам да споделям това с Каф, но нещо в него унищожаваше страховете ми. Това ниво на нужда, пулсираща в тялото ми, бе уникална и единствено за него. Напълно първична и сурова. Знаех, че думите ми са имали ефект върху Каф, защото думите му бяха сурови, когато каза. Ключовете, скъпа. Щом влезем в апартамента ти, смятам да ти кажа точно какво ще правя с теб. Бръкнах в дамската чанта на рамото ми и изрових ключовете си. След миг Каф отключи и ме внесе вътре. Не спря дори когато затвори вратата след нас, и вместо да се насочи към спалнята, както очаквах, той тръгна към кухнята. Какво? Без повече въпроси, Грир. Ще ти дам това, което искаш, и ще ти хареса. Краката ми докоснаха пода, и преди да осъзная какво прави, той ме завъртя и ме наведе напред, опирайки челото ми в плота на кухненския остров. Каф обви ръцете ми около ръба. Не пускай. Той се наведе по-близо и голямото му тяло се притисна към моето, когато прошепна в ухото ми. Няма да се пускаш, преди да свършиш поне два пъти, и дори тогава няма да се пускаш, докато не ти кажа. Вчера беше само за загрявка, сладурче. Време е да разбереш точно какво харесвам. Кожата ми настръхна, а зърната ми се втвърдиха срещу студения гранит. Горещина запулсира между бедрата ми и зачаках с нетърпение. Бях напълно откровена в колата, бях достатъчно пияна, че задръжките ми да изчезнат, но не достатъчно, че да не знам какво правя и да не мога да го оценя. Тази вечер в бара присъствието му ми напомни нещо, което знаех още преди 3 години. Как бе повече мъж от всички мъже, които някога бях срещала. Той отстъпи назад, отделяйки тялото си от моето, но ръцете му не ме пуснаха нито за миг. Започвайки с пръстите ми, които бяха обвити около ръба на плота, той плъзна дланите си по ръцете ми и дръпна нагоре ръкавите на блузата ми. Най-меката кожа, която някога съм докосвал. Като коприна. Гласът му бе дрезгав и всяка дума бе като откровение. Това изчезва. Той хвана края на блузата ми и я издърпа нагоре по тялото ми, а аз вдигнах ръце само колкото да ме освободи от дрехата. Отдолу не носих нищо друго, освен сутиен. Копринен и черен с няколко ленти отзад, образуващи звезда. Всичко в теб крещи, че е скъпо. Няма значение с какво си облечена, какво правиш, как го правиш, всичко в теб е класно. Устните му докоснаха рамото ми. И си изцяло моя. Ще бъдеш моето порочно момиче. Кожата ми настръхна отново и тръпка премина по гръбнака ми.
Чаках с години този момент и смятах да му се насладя напълно. Каф прокара ръце надолу по тялото ми, докато не стигна до кръста ми. Черната ми пола не беше много къса, но не бе и дълга. Беше плисирана, и когато Каф откопча копчето, тя се плъзна на пода. Женствените бикини, с които бях отдолу, оставяха доста на въображението и не бяха много скандали, ако случайен порив на вятъра повдигнеше полата ми. Винаги се съобразявах с този факт, тъй като ми се бе случвало неведнъж, докато излизам в града. Следващия път, когато облечеш тази пола за мен, няма да носиш бикини, а аз ще те накарам да свършиш в пълна с хора стая. Извих се към дланта му, която обгръщаше задника ми. Топлината му изчезна и след миг той плесна леко лявата буза на задните ми части. Извиках шокирано, но Каф ме накара да замълча. Тихо. Просто ти показвам какво ще се случи, ако носиш тази пола без бикини, когато си без мен. Ще те наведа на този плот и ще пляскам перфектното ти малко задниче, докато разбереш, че то принадлежи на мен и само на мен. Би трябвало да се възмутя на пещерния му коментар, но не можех. Бикините ми, тези, под чието ръб той беше пъхнал пръсти, бяха подгизнали. Чела бях книги за мъже, които правят това. Доминанти, които взимат това, което пожелаят, и даряват жените си с умопомрачителни оргазми. Но скованите банкери и адвокати, които познавах, ме бяха накарали да мисля, че такива мъже не съществуват. Явно съм грешала. Точно един такъв мъж смъкваше бикините по бедрата ми, оставяйки ги да паднат на пода. Отстъпи от тях. Подчиних се, но Каф не бе приключил с даването на заповеди. Разтвори си краката. Когато го направих, той не бе доволен. Повече. Чувствайки се ужасно изложена на показ, аз плъзнах единия си крак малко по-настрани от другия. Но не бе все още достатъчно за Каф. Той се отпусна на колене, хвана глезените ми и намести краката ми така, както ги искаше. Желаях го. Много повече, отколкото някога бях желала друг мъж. Виж тази красива вагина, колко е влажна и то само за мен. Мамка му, красива си. Гладка и влажна. Ще яздиш лицето ми, докато не започнеш да крещиш, и чак тогава ще те изпълня с твърдия си като камък член. Думите му освободиха нова вълна от горещина в мен. Ако не си сложеше устата върху мен веднага, щях да го сграбча за косата и да го сложа точно там, където го исках. Неочаквано се зачудих дали ако го направя, ще ме накаже с няколко удара по задника. Прехапах устни при тази мисъл. Никой преди не ме е пляскал. Беше секси. Изкушавах се да направя точно това, което казва, за да ме напляска отново. Мислите излетяха от ума ми, когато дланта на Каф се плъзна по вътрешната страна на бедрата ми, спирайки само за миг точно там, където го исках. Харесвам те така. Влажна. Гола. Чакайки ме търпеливо като добро момиче да направя с теб това, което пожелая. Мамка му, мисля за това от години. Какъв ли ще е вкусът ти? Колкото ще е горещо това котенце, щом поставя устните си върху него? Да не би да се опитваш да ме накараш да те моля. Попитах дрезгаво, а гласът ми сякаш бе чущ. Смехът на Каф беше горещ, като дъха му, докосващ вътрешната страна на бедрата ми. Когато поискам да се молиш, ще разбереш. Това бяха последните му думи, преди да застане между бедрата ми, а дланите му да ме разтворят широко пред него. Устните му обвиха клитора ми и всичките ми мускули се стегнаха от екстаз. Когато устата му се затвори над мен, не успях да сдържа стона си. Само след няколко близвания и вкусвания вече се притисках надолу към лицето му. Каф не си губеше времето. Нито ми позволяваше да решавам какво да прави. Той ме боготвореше, дразнеше клитора ми и буквално ме изяждаше като любимия си десерт. Исках да съм любимият му десерт. Пръстите ми сграбчиха по-силно края на плота, докато той ме чукаше с език и се гърчех срещу устните му. Влажната ми сърцевина явно също му въздействаше, защото ме дръпна по-близо до устата си. Направих точно това, което беше казал, че ще направя. Яздих лицето му. Оргазмът ми беше близо. Никога не бях свършвала толкова бързо. Всъщност, никога не бях свършвала при орален секс, никога. Но доминантните думи на Каф, неговите команди и умелото представяне бяха на път да променят това. А когато единият му палец премина нагоре, притискайки се към онова място, нещо в мен експлодира. Недокосвани до сега нерви се събудиха за живот в мен заради напрежението, което оказваше пръстът му върху отвора на задните ми части. О, Боже мой!
О, Боже мой! Какво? Зърната ми станаха още по-твърди, когато удоволствието накара мозъка ми буквално да изключи. Прекалено много усещания и оргазмът експлодира, карайки ме да викам с всичка сила. Каф не спря. Натискът отзад се засили, принуждавайки вълните на удоволствието да продължат отново и отново, разтърсвайки тялото ми. Треперех, пръстите ми стискаха ръба на плота, сякаш това щеше ми помогне да запазя разума си. Отворих уста, за да помоля за нещо, за какво не бях сигурна, когато той се отдръпна и застана зад мен. Ръцете му милваха моите, плъзгайки се по влажната ми кожа, докато не обгърнаха пръстите ми. Навеждайки глава, той захапа леко ухото ми. Справи се добре, сладурче. Все още се държиш. Но няма да го пуснеш, докато не те накарам да крещиш втори път, нали? Няма да го пусна. Исках да крещя за него втори път. Исках повече от невероятното удоволствие, което ми доставяше. Исках да трепера от допира му, затова се тласнах леко назад, притискайки се към ерекцията му. Каф продължи да говори, а тонът му бе изкусителен и бавен. Хареса ти да усещаш палеца ми в задничето си, нали? Ще поемеш много повече от това. Ще те разтегна, докато си готова да приемеш члена ми. Тръпка премина надолу по гръбнака ми и аз простенах срещу плота. Чаках го, него и всички забранени удоволствия, които ми доставяше. Но не тази вечер. Тази вечер отново ще чукам малката ти вагина. Знаеш ли защо? Защо? Прошепнах аз. Защото е моя. Създадена е за моя член. Всеки мъж в този бар днес искаше да е на мое място, и това няма нищо общо с кариерата и парите ми. Те искаха да бъдат мъжът, който ще те отведе от дома и ще те чука. Но не могат да те имат, защото втори път няма да те пусна. Разбираш ли ме? От всяка дума лъхаше чувство на притежание. Опитах да кимна, но бузата ми беше притисната към плота и не успях. Отговори ми, Гриер. Да. Точно сега, бих казала всичко, което иска да чуе. Имах нужда да го почувствам вътре в себе си. Добро момиче. Той пусна ръцете ми. Не мърдай. Отново единственото, върху което можех да се съсредоточа, беше докосването му, проследяващо извивките на тялото ми. Обичах начина, по който ме докосваше така уверено. Без въпроси дали това, което прави или смята да направи, ще ми хареса. Ръцете му изчезнаха и до слуха ми достигна звук от смъкване на ципи и шумолене на дънки. Нетърпението ми стана почти непоносимо, когато той застана плътно зад мен, докосвайки отвора на тялото ми с главичката на пениса си. Надявам се, че си готова, скъпа. Притисна се към мен и с един мощен тласък се зарови до основата. Простенах срещу плота, пръстите ми се напрегнаха и стиснаха още по-силно ръба, както ми беше наредил. Изпълнена. Превзета. Притежавана. Всички тези чувства се блъскаха в мен, докато той ме чукаше с резки тласъци на бедрата си, забавяйки за миг, преди да продължи още по-силно. Ръцете ми трепнаха от нуждата да посегна и да погаля клитора си, да се подсигуря, че оргазмът ми ще дойде бързо и силно, но се сдържах, опитвайки се да му се подчиня. Нещо в това да искам да се докосна, но да знам, че не мога, ме възбуди още по-силно и по-бързо. Голямата ръка на Каф мина по край бедрото ми и се притисна към малката пъпка, която умирах да докосна. Прехапах устните си, за да не изкрещя. Но каузата беше изгубена. Оргазмът ми беше силен и аз стиснах ръба, докато пръстите ми изтръпнаха, а тялото ми завибрира. Той не забави темпото си, а продължи да се тласка силно в мен. Мамка му. Викът му отекна в апартамента ми, а членът му изригна вътре в мен. Тишината в стаята се изпълни с тежкото ни дишане и силните удари на сърцата ни. Той се пресегна и прокара пръсти по побелелите ми кокълчета. Можеш вече да се пуснеш, сладурче. Устните му се притиснаха към косата ми, докато бавно разтварях пръсти. Разперих ги и ги свих няколко пъти, преди как да се заеме. И нежно да ги разтрие, докато болката изчезне. Когато приключи, той се пресегна и взе кутия кърпички от плота, отдръпвайки се от мен. Измъкнах няколко и се почистих, преди да се обърна с лице към него. Какво да правя сега? Какво да кажа? Заедно ли сме? Искам ли да сме заедно? Имам ли му доверие? Мозъкът ми превключи към логическо мислене и въпросите ме атакуваха от всички страни. Той ми каза, че съм негова, но за колко дълго? Докато изгуби интерес от това, което вършим, нямаше да остане в Ню-Йорк завинаги. Неговият живот беше в Лос-Анджелис.
По дяволите, защо блаженството след секса не можеше да продължи по-дълго? Защо не можех да съм момичето, което прави случайен секс и не задава въпроси? Чакай! Защо да не мога да съм? Нищо не ме спираше. Можех да съм това момиче. Не бе нужно да позволявам емоциите ми да се замесват във всичко това. Можех да приема това като нещо, което си струва да се изживее, да му се насладя и да не замесвам сърцето си. След като взех това решение, вътрешно кимах доволна. Никакви емоции. Никакво сърце. Просто обикновен секс, докато траеше всичко това. А ако този обикновен секс се окажеше най-страхотния в живота ми? Значи по-добре за мен. Печелиш, Грир. Ти си печелившата. Благодаря. Това беше перфектният завършек на вечерта. Най-добре е да си лягам. Имам доста завършене утре. Лека нощ. Внимавах да говоря спокойно и небрежно, а Каф ме гледаше така, сякаш ми е пораснала нова глава. Исках да се свия пред погледа му, особено като се имаше предвид, че бях по сутиени токчета, но се задоволих само да стисна ръце пред себе си. Небрежна. Печена. Спокойна. Сдържана. Може и да не бях никой от тези неща точно сега, но бях сигурна, че ще се преструвам, докато не успея. Тогава аз ще те видя утре, каза той бавно, сякаш се опитваше да състави изречение на непознат език. Може да съм навън за известно време, ами. Да ти пиша ли? Дори нямам номера му. Той поклати глава и очите му се присвиха. Ще те намеря, Грир. Погледът му ме изобличи в блъв. Сякаш знаеше играта, която играех, и бе по-добър в нея. Това само затвърди решителността ми. Това бе моят живот. Не някаква игра. Лека нощ, Каф. Отново благодаря. Той се наведе към мен и очаквах целувка по челото или бузата, но Каф не ме целуна там. Той зарови ръка в косата ми, дръпна главата ми назад и превзе устните ми. Езикът му се плъзна вътре и никакво позволение не му бе нужно. Все още треперех от невероятната му целувка, когато той ме пусна и отстъпи назад. Лека нощ, Грир. Удоволствието беше изцяло мое. Глава 14. Грир. На кухненския плод. Супер. Трябва да ми покажеш точно на кое място, за да съм сигурна, че не съм седнала, без да искам там, където едва не са ти откъснали еналната черешка. Замислих се дали да не затворя на Бенър, тъй като последното нещо, за което исках да говоря, бе аналната ми черешка. От години обсъждаме сексуалните и похождения и липсата на моите такива. Сега, когато най-после имах какво да споделя. Ами споделях. Вдясно между двата последни стола. По дяволите. Как беше първият път? Макар че не сте се чукали прави до стената, не се поколебах. Беше хубаво. Той е много добър. Може би най-добрият секс в живота ми. Тя въздъхна. Не знам дали това значи, че той е адски добър, или трябва да ти изпратя симпатиите си заедно с букет за всичките години скъпан секс, които си имала. Обичам цветя, казах небрежно. Не получавам често букети. Да не кажа никога. Освен ако не си купя сама. Сега, като се замислех, това беше много жалко. Мислено си отбелязах по-често да си купувам цветя, защото, по дяволите, заслужавах букети и умопомрачителен секс. Мамка му, този пич най-добре да се вземе в ръце, ако иска да те впечатли. Жалко, че не е романтичен. Тези простоти с цветята ще му бъдат добре възнаградени. Не е така. Какво имаш предвид? Че животът ти не е забавен секс и филм? Защото може да бъде. Макар че за момента си се изместила към порно жанра. Имам предвид, колко сюжетна линия имаше, преди да се изчукате на стената. Сериозно, млъкни вече. Знаеш какво имам предвид. Това скаф не е истинско. Няма да продължи дълго. Не знам каква игра играе, но имайки предвид досието, което му водя при мен, няма да преживеем нищо повече от горещ секс. И така е добре, нали? За миг от другата страна на линията настана тишина. Един път не прави цяло досие, каза Бенър. Да, добре, той ме е зарязвал само веднъж. За 3 години. Без нито една дума. Това са простоти и ти го знаеш. Няма да започна да си фантазирам сърчица и цветя, защото не му вярвам. А дори и да можех да му вярвам, не искам да си фантазирам сърчица и цветя с който и да е. Тъкмо излизам от 2-годишна връзка, която беше адски скапана. Мастурбацията бе нещо страхотно. Колкото повече оставах с Тристан,
търпейки разни остатъци от внимание и скапан секс, правех всичко по силите си тази връзка да продължава и дори не знаех защо се занимавах. Какво пропиляно време. Знам. Опитах се да ти кажа, че Тристан е мекотело, но ти не искаше да чуеш нито дума. Обаче, познай какво. Ако Каф е мекотело, ще ти кажа едно. Поне е мекотело, което те кара да свършваш, и е огромен като самосвал. Сериозно, малко те мразя в момента. Искам да се покатеря върху него и да го яздя към залеза. Изведнъж настръхнах, изпитвайки чувство на притежание, което не бях очаквала. Никой няма да го язди към залеза, докато не приключа с него. Тогава се стягай, момиче. Милиони жени биха убили, за да бъдат на твоето място, да не говорим, че биха се претрепали да забременеят с детето му, за да го вържат за себе си. Пропускаш възможности наляво и надясно. Простенах, когато каза забременеят. Мамка му. Забравих да ти кажа. Не използваме презервативи. И той въобще не откача по този въпрос. Сега трябва да се проверя за всякакви болести, нали? Чух силно издрънчаване в ухото си от другата страна на линията. Какво беше това? Извинявай, изпуснах си телефона. Да не би да ми казваш, че господин Холивуд не ползва качулка? Сериозно ли? Това е адски тъпо за мъж в неговата позиция. Освен. Започна тя замислено. Освен какво? Може да иска да те напомпа. Може би той е този, който търси начин да върже теб. Наистина. За цял живот. Ти си улов, Гриър. Протегнах ръка напред с дланта, макар да знаех, че Бенър не може да ме види. Спри. Спри веднага. Няма да говорим за тази вероятност. На противозачатъчни съм и това няма да се промени. Няма да ме напомпа. Но сте се чукали два пъти без презерватив и той не е откачил. Ме. Това казах аз. Отново настана кратка тишина. Странно е. Това сигурно е правило номер едно на известните пичове за избягване на златотърсачки. Това му казах аз. Размахах отново ръце щастлива, че няма кой да види лудите ми движения. И? Хич не се притесни. В това няма смисъл. Обзалагам се, че агентът му ще се притесни. Или може би не, тъй като ти вече имаш много пари и не си на лов за неговите. Предполагам, че това те прави най-безопасната мацка на света. Потърках лицето си. Ах, до тук съм с този разговор. Може би трябва да почнеш да пиеш. Тогава започват интересните неща. Преди обед е. Което не пречи да говорим дали ще му позволиш да откъсне последната ти черешка, или не. Бенър ми хвалеше аналния секс още от гимназията. Мисля, че част от мен ме бе държала далеч от това изживяване, защото беше едновременно интересно и плашещо. Когато Тристан повдигна темата, го отрязах на мига. Дори тогава, мисля, бях подозирала, че не мога да му се доверя с всяка част от себе си. Не ме бе грижа какво казват всички, но да позволиш на някой да вкара нещо в задния ти двор изискваше адски много доверие. Виж, Гриър, ти си улов. Уловът на сезона, ако искаш. И ако си готова най-после да поемеш пъв своя за, преживяването трябва да е хубаво и незабравимо. Има възможност Каф Уестман да е свикнал да взима жените с всички части на телата им, и вероятно ще знае как да направи това изживяване незабравимо за теб. А ако си струва, когато сме старици, които щъкат наоколо в инвалидните си колички, ще си спомняме времето, когато телевизионна звезда е чукала дупето ти. Просто няма как историята да не е запомняща се. Сълзи потекоха от очите ми, докато се смеех с глас. Уау, би. Никога не съм. Просто кажи, че ще го направиш и ще ми дадеш порочните. Секси и забранени. Детайли, след като сте свършили. Няма да правя никакви обещания за първото, но ако се случи, определено ще научиш детайлите. Имаме сделка. Звезда. Следващото обаждане, което получих, беше също толкова напрегнато. Гриър, какви ги вършиш, по дяволите? Резкият тон на Крейтън ме изненада. Мислех, че вече се бяхме разбрали. Ами, здравей и на теб, Крей. Как е животът на пътя? Видяла ли си, че си на първа страница на всеки клюкарски парцал и всеки сайт тази сутрин? Всъщност, не съм. Бях изненадана, че Бенър не ги е видяла и не ми спомена нищо. Обаче днес тя си скъсваше задника от работа и с изключение на обедния ни разговор, не бе спирала да работи.
Целият ми пиар екип работи извънредно, за да се опита да оправи кашата от поста ти, а сега са бомбардирани с снимки на теб и някакъв актьор. Имам нужда от някои много точни детайли, за да им кажа как да извъртят нещата. Кой, по дяволите, е този мъж с теб? Това бе въпрос, на който се боях да отговоря преди години, тъй като знаех, че Крейтън никога няма да разбере какво намирам в мъж, който не е от нашите кръгове. Или поне така беше преди Холи. Реших да се придържам колкото мога по-близо до фактите. Той е стар приятел. Срещнахме се, докато бях в Колумбия. Защо не знам за това? Защото ти беше доволен да гледаш собствената си работа и да ме оставиш да живея живота си. Дълбок звук на раздразнение дойде от към слушалката. И сега твоите решения рефлектират на живота и бизнеса ми, Грир. Мислех, че си разбрала. Това нанася поредния удар върху доверието на инвеститорите. Вината ме изпълни, свивайки стомаха ми. Съжалявам, Крей. Не се замислих над това. Но освен това няма да живея живота си така, че да задоволявам инвеститорите. Ти не го правиш, защо трябва за мен да е различно? Правилата са различни, без значение харесва ли ти или не. Ще уредя началникът на пиар екипа ми да ти се обади и да видите какво трябва да се направи сега, след като този мъж е в кашата. Скатавай се, не привличай повече вниманието на медиите. Ще пратя екипа си да разрови миналото му. Имам нужда да разбера с какво точно си имаме работа, преди да го видиш отново. И отново, сякаш съм тинейджерка, на която никой не се доверява, че ще знае кое е най-добро за нея. Откажи се. Гласът ми беше твърд и изпълнен с решителност. Никакъв шанс, по дяволите. Не е нужно да ровиш в миналото му. Много добре знам кой и какъв е. Грир. Реших този път да сложа картите на масата. Вече спя с него, Крей. Каквото и да намериш, няма да промени това, което смятам да правя. Затова спри да си губиш времето. По-упорита си дори от мен. В гласа му се долавяше познатото ръмжене. Уча се от най-добрия. Виж, Грир, искам да съм сигурен, че той не се опитва да те измами. Не казвам, че няма какво да предложиш, и не казвам, че той търси лесен начин за забогатяване, но ще съм скапан голям брат, ако не се грижа и тревожа за теб. Знам, но нямам намерение да се омъжвам като теб за напълно непознат след свалка за една нощ. Затова спри да се тревожиш толкова много. Ако тези снимки вече са в интернет, клюките ще продължат без значение дали се скатавам или не. Смятам просто да се забавлявам. Ако цената на акциите продължава да пада заради това, ще взема мерки без значение искаш или не. Това е обещание. С тази явна заплаха с Крейтън си казахме довиждане и затворихме телефона. Животът ми никога не е бил прост и днес не бе изключение. Дали си струваше? За невръзката, която имах с Каф? Нямам отговор на този въпрос с изключение на това, че не бях готова да сложа край. Глава 15. Каф, като обвих ръката на Грир около дръжката на пистолета, се зачудих дали не прави огромна грешка. Но къде да заведеш момиче, което е ходило на какви ли не срещи? Ако си на мое място, ще я заведеш на стрелбище, за да удариш с един куршум два зайка. Грир щеше да види колко страхотни умения имах и щеше да научи нещо полезно. Значи просто дърпам спусъка. Извика тя, а гласът ти бе по-висок, тъй като на ушите си имаше шумоизолиращи слушалки. Стисни, казах аз. Трябва ти само леко натискане на спусъка. Демонстрирах и с пръста ми, а тя прехапа устни, концентрирайки се върху целта. След 30 минути ускорен курс по безопасно боравене с огнестрелно оръжие най-после стигнахме до забавната част. Или поне се надявах да е забавна за нея. Тя натисна спусъка, но не подскочи при изстрела. Добър знак. На мишената нямаше дупка, затова знаех, че е пропуснала. Опитай отново. Този път по-ниско. Тя отново натисна спусъка и този път направи дупка в гърдите на жълтия мъж, висящ в другия край на залата. Грир пусна предпазителя, сложи пистолета на рафта пред нея и смъкна слушалките си. Успях. Пляскайки с ръце и подскачайки, тя изглеждаше много по-млада от 26-те си години и прекалено невинна, че да я въвличам в живота си. И все пак смятах да го сторя. Адски добър изстрел, сладурче. Искаш ли да пробваш още един? Тя погледна от мен към 9-милиметровия зигзауер. Разбира се, защо не? Имаш доста амуниции, затова може да ги използваш всичките. Добре, нека да го направим.
На лицето й се четеше вълнение и някакво чувство стегна гърдите ми. Щом отново сложи слушалките на ушите си, тя напълни още амуниции в пълнителя и го зареди. След като уцели още няколко пъти целта, отново остави пистолета си, а в очите й танцуваше вълнение. Искам да видя как стреляш ти, Холивуд. Ухилих се на прякора, който използва, и я прикувах към стената на кабинката ни за стрелба. Залата беше празна, тъй като наех цялото стрелбище за няколко часа, за да може да се осамотим. Холивуд, а? Наведох се към нея, дразнейки и двама ни, като потърквах устни в нейните. Дланите на Гриер се прокраднаха по гърдите ми, докато не обви ръце около тила ми. Изглежда ми подходящ, прошепна, а гласът ти започна да става дрезгав. Точно сега ще ти позволя да ме наричаш както пожелаеш, скъпа. Но когато тази нощ съм вътре в теб, искам да стенеш името ми. Предполагам, че ще видим дали ще се случи. Това е гарантирано, а не вероятно. Така казваш ти. Така знам аз. Смяташ ли да ме дразниш още, или вече ще ме целунеш? Попита тя. Ще правя каквото си поискам. Както правя винаги. А точно сега исках усмивката й, не просто устата й. Исках от нея да се излъчва топлина и енергия. Мамка му, просто исках нея. Всичко, което беше, я исках повече, отколкото някога бях искал нещо в живота си. Нямаше да пропилея този втори шанс, който ми бе даден. Но ако се случеше, щях да поискам трети. И четвърти. Колкото е нужно, за да направя онова, с което да я заслужа. Но на Гриъри писна да ме чака да направя своя ход, затова дръпна главата ми надолу към нея и взе целувката, с която я изкушавах. Поех контрола, хванах брадичката и наклоних главата й настрани. Коленете ми се плъзнаха между бедрата и тя се притисна към тях. Бързо чукане на стрелбището изглеждаше като идеалния план. Докато телефонът не завибрира в джоба ми. Игнорирах го, но той зазвъня отново. Отдръпвайки се леко, погледнах екрана. Блокирано обаждане. Списъкът с хората, които знаеха този номер, бе малък, което ме оставяше с няколко възможности, някои доста по-неприятни от други. Трябва да вдигна, скъпа, казах, отстъпвайки назад. Може да отнеме няколко минути. Тя погледна към пистолета и към мишената. Не стреляй по нищо, докато не се върна. Въртейки очи, Гриер се обърна и започна да издърпва мишената. Излязох навън и вдигнах телефона. Казвай, какво искаш? Гласът на другия край на телефонната линия бе прекалено познат. Знаеш какво искам, Каф? Глава 16. Гриер, в мига, в който Каф излезе от кабинката, извадих телефона си. Бях затрупана с съобщения. Лош знак. Две пропуснати обаждания от Крейтън и три текстови съобщения. Едно съобщение от Холи. Две от Бенър. Въведох паролата си и прочетох съобщенията. Крейтън, това не е скатаване. Крейтън, вдигни си шибания телефон. Крейтън, изпращам Кенън. Холи, Каф Уестман е адски секси, но брат ти тук подивява. Може би искаш да си вдигнеш телефона? Бенър, ти си моят герой. На първа страница на целеб Сикхтингсниц. О, и по данни на клюкарските сайтове, вие официално сте двойка. Бенър, и между другото изглежда шатски секси на тази снимка. Дали наистина исках да видя за какво говорят? Разбира се. Кой не би? Отворих браузера си, написах в Google целеб Сикхтингсниц и името на Каф. Първата снимка, която изскочи, беше на мен и Каф, слизайки от таксито пред стрелбището. Шибаният таксиджия. Това беше единственото обяснение за ъгъла на снимката. Трябваше да намеря Каф и да се изнесем от тук, преди папараците да се домъкнат. Имам предвид, знаех, че не сме най-интересната новина в града, но вероятно бяхме на първа страница в списъка. И всички знаеха къде сме в момента. Оставих пистолета в ъгъла и се плъзнах навън, вървейки по посока на гласа му. Не исках да подслушвам, но се зачудих дали не е агентът му, менеджера или някой друг, който му се обажда, за да го предупреди, че са ни забелязали. Не, приключих. Няма да се върна там. Тонът на Каф беше твърд. Добре. Отказвам се. Той затвори, насочи се към вратата и повдигна глава, виждайки ме да стоя до вратата. Вдигнах телефона си и му показах екрана. Прикритието ни е разкрито, Холивуд. Папараците са ни погнали. Телефонът ми се пръска от съобщения. И на теб ли ти се обадиха за това? Той поклати глава. Не. Какво става?
Той взе телефона ми и прочете какво пише на екрана, преди да започне да вибрира в ръката му. Брат ти, каза той, връщайки ми телефона. По дяволите, звъни ми за трети път. Каза ми да се скатавам и да оставя шумотевицата да отмине, затова точно сега не е много доволен от мен. Докато говорех, телефонът ми продължи да вибрира. Няма ли да му вдигнеш? Ме. Не искам. Замислих се отново, знаейки, че имам само няколко секунди да реша. Мисля, че е по-добре да вдигна. Плъзнах пръст по екрана и отговорих с «Не ми крещи». Гриер. Дълбокият глас на Крейтън вибрираше от раздразнение. Мисля, че се бяхме разбрали. Каза ми да се скатавам и аз се скатавам, възразих му. Защо тогава снимката ти изскача на първа страница на клюкарските сайтове? Проклетото ти съобщение отново е най-отпред и Холи ми каза, че си шибана сензация в Туитър. Стомахът ми се присви и натежа от всичко, което научих досега. Мамка му. Наистина ли? Да съм сензация в Туитър въобще не беше нещо, което исках да бъда. Очевидно жителите на Нью-Йорк са решили да превърнат всичко това в фиаско. Трябва да се разкараш от града и наистина да се скатаеш далеч от медийното внимание. Апартаментът ми. Крейтън ме прекъсна. Е наблюдаван денонощно, тъй като са научили, че Каф си е купил апартамент в сградата ти. Тогава какво да правим? Да отидем в Елей? Хвърлих бърз поглед към Каф, когато осъзнах, че говоря за нас и предложих дома му там като решение за бягството ни. Не, Кенън е на път към теб. Ще те закара до Тетерборо и ще напуснеш страната за малко. Имам приятел с дом в Белис и той се съгласи да останеш там колкото е нужно. След като така или иначе нямаш работа, няма да ти е голям проблем. Какво каза? Сериозно. Трябва да си събера багажа, ако... Той и жена му са оставили доста дрехи в къщата, а ти си близо до нейния размер. Той е грамадно копеле, тъй че и неговите дрехи ще станат на Каф. Просто се качвайте все уветиреа, когато Кенън пристигне, и, мамка му, разкарайте се от града, за да мога да почистя тази каша, преди всичко това да експлодира в лицата ни. Имаше доста въпроси, по които исках да споря с брат си, но не бях сигурна, че това е един от тях. Нещо в тона му ми подсказваше внимателно да избирам битките си. Имах усещането, че зад всичко това има нещо повече, което Крейтън не ми казваше, и което само по себе си не бе голяма изненада. Обаче му имах безрезервно доверие и щом казваше, че трябва да тръгна, значи тръгвах. Добре. Щом смяташ, че така е най-добре. Ок. Кенън току-що ми писа, че е на няколко пресечки от вас. Съжалявам, Крей, не исках да се случи това. Знам. Сега прави каквото ти казва Кенън и ще поддържаме връзка. Затворих, а Каф стоеше и чакаше търпеливо. Челюстта му се бе стегнала, а ръцете му бяха свити в юмруци. Брат ти те праща надалеч и ти смяташ да му го позволиш. От думите му се процеждаше гняв. Той отпраща нас надалеч. Ако го искаш, сега е моментът. Какво мислиш за Белис? Каф се намръщи по-силно. Белис. Какво, по дяволите? Казах му за решението на Крейтън да се скатавам и му предадох детайлите, които не бе успял да чуе по време на разговора ни. Мускулите на лицето му се отпуснаха, както и свитите му юмруци. Кенън ще е тук всеки миг, за да ни закара до Тетерборо. Сигурна ли си, че искаш да го направиш? Да избягам в тропическия рай заедно с теб. Брат ми определено е имал много по-лоши идеи. Каф най-после се усмихна и хвана ръката ми. Тогава да тръгваме. Звезда, звезда, звезда. Върнахме пистолета на мястото му и се насочихме навън към улицата. Преди да се огледам за Кенън, бях заслепена от светкавици на фотоапарати. Проклети папараци. Каф ме дръпна до себе си и преминахме бързо през тълпата, докато ни засипваха с въпроси. Каф, истина ли е, че си отговорил на съобщението на Гриер? Покриваш ли всички изисквания? Двойка ли сте? Ще има ли бърза сватба като при Крейтън и Холи? Последното, което исках, бе да отговарям на въпросите им. Защо ли? Защото не знаех отговора на нито един от тях. Каф изглежда нямаше същия проблем, тъй като спря, за да се изправи пред тълпата. Кенън е задъгъла, прошепнах аз, когато прозорецът на един СУВ се спусна и той изкрещя името ми. Ще ми отнеме само секунда, отвърна Каф. След това се обърна към проблясващите светкавици.
Ако имате такава невероятна жена в ръцете си, няма ли да направите всичко, което можете, за да е щастлива и да остане завинаги в живота ви? Аз нямам намерение да я пусна да се отдалечи от мен. Вратата на СУВ-ИРА се отвори и Кенън ни махна да влезем вътре. Задърпах Кав за ръката и той ме последва. По-добре си намерете нова история, която да преследвате, момчета. Само това ще получите от нас за тази вечер. Двамата скочихме в СУВ-ИРА и Кав затръшна вратата, докато продължаваха да ни засипват с въпроси. От мястото си до мен Кенън каза. Това беше ли нужно? Така ли се скатавате? Да храните пресата с огризки не е нужно. Оставете пиар екипът ни да измисли нещо и не влошавайте нещата. Кав, от лявата ми страна, погледна Кенън и се озовах притисната между двама огромни мъже, единият тъмен, а другият светъл. Когато за пръв път се запознах с Кенън, много си паднах по него, но след като пораснах, знаех, че никога няма да изпитвам силни чувства към мъж, който ми е близък почти колкото брат ми. Мисля, че и сам се справих с пиара. Нали осъзнаваш, че не за пръв път съм преследван от папараци? В LA се сблъскваш с подобни простотии всеки ден, докато излизаш от някое кафене. Кенън отпусна ръка на едното ми коляно. Е, това не е ежедневна простотия за Гриъри, никак не помагаш да спасим репутацията й. За разлика от твоята, която е просто за забавление, нейната репутация накърнява доверието на инвеститорите в фирмите на Карас и техните представители. Не очаквам, че един бивш портиер ще разбере това. Работник по поддръжката, поправи го Кав. И много добре разбирам всичко. Не искам нищо друго, освен да помогна на Гриър, затова можеш да си го начукаш. Той обви ръка около раменете ми и ме дръпна към себе си. Нито Кенън, нито аз пропуснахме собственическия жест. Само се надявах да успеем да се качим на самолета, преди двамата да са се сбили. Глава 17. Кав, този шибан скапаняк Кенън ни остави в една част на авиационна сграда, откъдето друг шофьор ни откара на пистата и се качихме на черния самолет на Карас Интернешънъл. Когато пристигнах, бях намислил да кача Гриър на собствения си самолет и да я отведа някъде, където да я впечатля. За миг бях забравил, че си имам вземане-даване с жена, която вероятно никога не е летяла в туристическа класа, и личният самолет беше поредното нормално нещо в живота й. Какво бих могъл да й дам, което не е имала преди? Този въпрос се въртеше в ума ми, докато стюардесата пристигна с питиетата ни и нещо за хапване. Гриър обърна своя джинс тоник, сякаш беше вода. Добре ли си, скъпа? Тя мълча през целия път към летището, докато двамата с Кенън си мятахме ками. Мълчанието й ме изнервяше до крайност. Дали не бе решила, че да е разпъвана от пресата заради мен не си струва? Мамка му. Нямаше да я пусна, затова щеше да ни се наложи да разберем как да се справим с този проблем. Бягството ни в тропическия рай беше само временно решение. И, честно казано, не разбирах защо репутацията е толкова важна за инвеститорите в компаниите на брати. Гриър, добре ли си? Попитах отново, защото последният ми въпрос остана без отговор. Изгубила се бе в мислите си, но думите ми най-после стигнаха до нея. Тя отпусна хватката си около чашата, само за да я стисне по-силно след миг. Добре съм. Просто. Мисля си колко луд стана животът ми. От това да работя 16, дори 18 часа на ден, сега се оказах безработна. А и това тук. Последните дни са някак нереални и все още се опитвам да премисля всичко. Искаш ли да се върнем? Пилотът тъкмо започваше да набира скорост по пистата, и ако щяхме да променяме плана, трябваше да го направим веднага. Тя поклати глава. Не, наистина не искам да се връщам. Това е една от частите, за които се опитвам да не изпитвам вина. Обвих ръка около раменете и я целунах по челото. Защо се чувстваш виновна? Защото бягството с частния самолет на брат ми ме кара да изглеждам като разглезена малка принцеса, каквато не съм и каквато никога няма да бъда. Тя спря за миг, преди да добави, но също така съм ялчна, защото искам да избягам далеч заедно с теб и да оставя светът далеч зад нас. Няма да ни се налага да се занимаваме с простоти за няколко дни и просто ще можем да се позабавляваме. Искаше ми се да добави нещо за това да се справим с случващото се помежду ни и да обмислим как тази връзка да проработи, но високо и ясно разбирах посланието на Гриър, че не е готова още за това. Тя нямаше да признае, че имаме връзка или бъдеще заедно.
Мамка му, толкова по-зле за нея, защото, след като се върнах в живота й, имах намерение да направя това между нас нещо постоянно. Щеше да й се наложи да се примири с този факт, тъй като нямах намерение да я пусна. Не и този път. Вместо да насилвам проблема, аз се наведох и целунах отново челото й. Превръщаше ми се в навик, който май нямаше да мога да изкореня. Нека действаме ден за ден и да видим какво ще се случи. Не се налага да ходя никъде, и не мисля, че има нещо, което бих предпочел повече от това да те гледам по бикини на някой плаж, преди да се върнем в стаята си и да те съблека гола, за да те накарам да крещиш името ми. Гриер обърна тялото си към мен и отпусна глава на рамото ми. Мисля, че ще успея да се справя с това. Нямаш друг избор. Звезда, звезда, звезда. Не бях сигурен какво да очаквам от минималистичното описание на мястото, което Гриер ми даде, но когато кацнахме на пистата, за която дори не бях сигурен, че е павирана, любопитството ми се разпали още повече. Обаче не мисля, че големият брат гадняр милиардер би изпратил малката си скъпа сестричка някъде, където няма да получи най-доброто. Преди 3 години мечтаях да я отведа на някоя екстравагантна ваканция, за да я впечатля, и сега ни се предоставяше тази златна възможност. Гриер веднъж ми бе казала, че иска да бъде ухажвана, и сега имахме на разположение тропически остров и никакви папараци. Време е за шоу. Мъж, седящ върху количка за голф, ни чакаше на изхода на летището, и ни махна. Беше ухилен до уши и държеше табелка с надпис Гриер. Чанти. Попита той, изглеждайки леко объркан от празните ни ръце. Не и този път, отговорих аз. Добре тогава. Нека ви отведа до къщата. Обвих ръка около Гриер, щом се качихме на задната седалка на количката за голф. Фаровете й осветяваха тъмнината, докато подскачахме по неравния път, който бе засипан с пясък. Дозина сини раци се отместваха от пътя, щом фаровете ги осветяха. Къде бяхме, по дяволите? По-малко от 5 минути по-късно той спря пред черна метална порта в средата на висока бяла ограда. Имаше конзола и мъжът натисна няколко клавиша, въвеждайки парола, преди портите да се плъзнат настрани. Аз съм Хуан. Домоуправителят. Той посочи към малка колиба в близост до стената. Ще съм на разположение, ако имате нужда. Съпругата ми рея готви и чисти. Затова ако имате някакви специални предпочитания, просто и кажете. Той поглади корема си. Тя е една от най-добрите готвачки на острова, затова имате късмет. Остров. Мислех, че сме в Белиз. Попита Гриер. Хуан се засмя и големия му корем се разтресе, със сигурност, поставяйки ни в категорията тъпи американски туристи. Вие сте в Белиз. Добре дошли в Кайе Колкър. Ние сме вторият най-голям остров в страната, но не се заблуждавайте, няма много места, на които можете да отидете, докато сте тук. Вие сте в южния край на острова, селото е в северния, точно преди разлива. Разлива. Попитах, чудейки се какво, по дяволите, говори. Това е каналът, който ураганът Хети направи през 1961 година, разделяйки острова на две. Разбирате ли? От другата страна има повече къщи, но имате нужда от лодка, за да стигнете до там. Ние имаме една и мога да ви заведа, където пожелаете. Не ви препоръчвам да карате сами лодката, тъй като управлението й е трудно, освен ако нямате голям опит. Обаче може да правите каквото поискате, плуване, гмуркане, риболов, разглеждане на пещери, ще ви заведа, където искате. Двамата с Гриер му благодарихме, докато ни водеше към бяла бетонна къща, която отпред имаше високи бетонни стълбове. Оранжево-жълти стъпала ни отведоха на широка веранда, която изглежда обграждаше къщата. Хуан извади ключовете от джоба си, отключи вратата и ни ги даде. Ще ви оставя да разгледате. Ще се срещнете с Реана сутринта. В колко часа бихте искали да закусите? Погледнах Гриер, повдигайки вежди, за да й покажа, че решението бе нейно. В 8 часа ще е идеално. Благодаря ти, Хуан. Лека вечер. Затворих и заключих врата след нас, докато Гриер се въртеше в кръг в огромния вестибюл. Високият таван бе облицован с тъмно дърво и гради, оставени на показ. Стените бяха боядисани в жълто и си пасваха идеално с мозайката от сини, зелени, червени и жълти плочки, с които бе покрит пода. Беше всичко, което може да очакваш от тропическа плажна къща. В средата на вестибюла имаше малка кръгла маса, а върху нея огромна ваза с жизнерадостни свежи цветя.
От мястото си можех да видя огромна дневна смасичка за кафе в същия цвят като тази в коридора и огромен телевизор с плосък екран, закачен на стената. Светли платна на стените добавяха цвят в жълтата повърхност. Ефирни бели завеси се развяваха от нощния бриз пред цяла стена от прозорци с изглед към океана. Навън в тъмнината се чуваше как вълните се разбиват в брега. Гриер спря да се върти и зачаках реакцията й. Вероятно е била на безброй луксозни ваканции и това място можеше да не й се види особено специално. По дяволите, дори можеше да не й хареса. По моите стандарти, от това, което видях досега, мястото беше много хубаво и бих бил горд да го нарека свое. Обожавам го, каза тихо Гриер. Толкова е перфектно. Нека разгледаме наоколо. Ухиления последвах в дневната през трапезарията и кухнята. Кухнята беше с шкафове от тъмно дърво, черно-бели гранитни плотове и стандартно оборудване. Беше хубава като тази, която имах в дома си в Алей, но изобилието от цветове, картини и интересни плотове и придаваше силно островно очарование. Минахме обратно през дневната към другата част на къщата, където открихме три спални, най-голямата от които очевидно беше господарската спалня. Огромно дървено легло с четири колони и балдахин беше поставено срещу стена от прозорци с развяващи се завеси. Източната стена на стаята също бе цялата в прозорци, което ме навеждаше на мисълта, че щяхме да станем свидетели на страхотни изгреви. Бях задължен на Крейтън Карас, това място беше перфектно. Мамка му приличаше на място, на което би пренесъл булката си през прага по време на медения им месец. Потиснах тази мисъл. Гриер не беше готова, аз нямаше да я карам да откача, като заговоря за нещо толкова сериозно. Всъщност, знаете ли каква е мисията ми на това пътуване? Да я накарам да се пристрасти към тялото ми и към члена ми, така че никога повече да не пожелая друг мъж. Веднъж, щом осъществя тази своя цел, щях да премина към следващата точка от плана си. Спрях на прага на спалнята, когато Гриер пристъпи вътре. По дяволите, това място е перфектно. Огледах голямата покрита с плочи душ кабина и невероятно грамадната вана. Доста щяхме да ги използваме. Адски перфектно. Щом Гриер се обърна към мен, се насладих на вида й. Беше красива както винаги, но под очите й вече се появяваха тъмни кръгове. Едва седеше на краката си. Никой от нас не спа по време на 6-часовия полет, вместо това проверявахме клюкарските сайтове за наши снимки. По онова време всеки от нас се остави на собствените си мисли. Точно сега всичко, което исках, бе един душ и след това да се сгуша в огромното легло с Гриер в обятията ми. Обикновен мъж с обикновени нужди. Душ и сън. Тя прикри прозявката си с ръка и кимна. Да, моля. Докато не съм заспала както стоя тук. Отиди първа. Аз ще огледам къщата и ще се убедя, че всичко е заключено. Докато се върна от обиколката си, Гриер вече бе излязла от банята и спеше дълбоко в леглото. Гола. Душът ми продължи малко по-дълго, отколкото бях предвидил. Тъй като ми се наложи да се справя с една твърда като камък ерекция. Глава 18. Гриер. Да се събудя до обвит около мен мъж и плясъка на вълните в брега беше невероятно. Отворих очи и примигнах, почти заслепена от силната светлина, която струеше от прозорците и се отразяваше в блестящата повърхност на водата. Небеса, умряла съм и съм се озовала в рая. Присвих очи срещу блестящата светлина и извих тяло към твърдото мускулесто тяло зад себе си. Майко мила, тази сутрешна цепеница беше по-скоро като сутрешен ствол на дърво. Облизах устни, заинтригувана от мисълта да го събудя с члена му в устата си. Рай, обичам те. От години се чудех какво ли е да заспя и да се събудя с кав до себе си, и макар да не пазех спомена как съм заспала до него, то определено можех да направя събуждането запомнящо се и за двама ни. Много внимателно вдигнах ръката, която бе обвил под гърдите ми, и я плъзнах зад себе си. Зачаках, притаила дъх, надявайки се той да продължи да спи. Сънено той легна по гръб, вдигайки ръка над главата си. Перфектно. Внимателно плъзнах чершафа по тялото му, разкривайки здравите плочки на корема му и тънката пътечка тъмни косъмчета, водеща до целта ми. Никога преди не бях искала толкова силно да направя на някой свирка. Беше странно желание, но нямах намерение да игнорирам силата на това, което изпитвах, щом се замислих за този властен мъж, оставен на милостта ми. Още едно последно дръпване на чершафа разкри дебелия му твърд пенис. Перфектен.
Стисвайки бедра срещу нарастващата нужда в мен, снижих устни и прокарах влажна дира от главичката надолу по покрития с пулсиращи вени ствол. Бедрата на Каф се повдигнаха, щом достигнах до тестисите му, които се стегнаха само след една ласка от моя страна. Бях споменала, че съм страхотна с свирките, нали? Защото усъвършенствах таланта си по времето, в което мой мото беше девствена съм, но все пак може да се задоволим един друг. Слава Богу за заблудените тинейджерски идеали. Погледнах нагоре към Каф и видях замъглените му лешникови очи, насочени към мен. В мен проблесна лека несигурност. Ами ако уменията ми са впечатляващи само за мъже, чийто опит бе на милиарди години от този на Каф, не бях единственото момиче, което си падаше по него, докато бях в колежа, освен това бях виждала стотици негови снимки в клюкарските сайтове с прелестни актриси, с които нямаше как да се сравнявам. Каф се протегна и приглади косата, която бе паднала на рамото ми. Да се събудя до теб прави сутринта ми адски хубава, сладурче. Но да се събудя от устните ти на члена ми, мамка му, невероятно е. Моментното ми колебание изчезна, чувайки дрезгавите му думи, и аз обвих с ръка члена му, насочвайки го към устните си. Тогава това много ще ти хареса, Холивуд. Поех го колкото можах от първия път и продължих да опитвам, докато членът му не докосна задната страна на гърлото ми. Стоновете на Каф ме окуражаваха да го поемам по-дълбоко и по-бързо. Горещина изригна между бедрата ми, когато той хвана с две ръце косата ми и надигна бедра към устата ми. Отдръпвайки се колкото да поема дъх, стиснах с една ръка тестисите му, докато движех другата нагоре надолу по дължината му. Почти бях сигурна, че това бе универсалният момчешки трик за почивка по време на свирка. Мамка му, скъпа, ще ме накараш да свърша, нали? Простена Каф, поглеждайки към мен. Прехапах устни и кимнах, все още движейки ръка по ствола му. С всяко движение силните му бедра се свиваха и стягаха. И смятам да погълна всяка капка, казах му бавно. Мамка му, да, ще го направиш. Всяка капка ще се плъзне в това твое красиво гърло. Ще поемеш семето ми в устата, във вагината и в задничето си, преди да напуснем това място. Той сякаш улучи право в целта. Кой би предположил, че порочните думи биха могли да ме превключат толкова бързо? И той, говорещ, как ще изпълни задника ми. Плашеше ме, и все пак беше невероятно интригуващо. Прогонвайки тази мисъл за сега, наведох глава, за да довърша работата, която бях започнала, възнамерявайки да взривя главата на Каф. След минути стоновете му станаха по-силни, а бедрата му се тласкаха по-силно към устата ми. Позволих му да чука лицето ми, докато го милвах, галех и ближех. Беше феноменално. Напълно мощно изживяване. Скъпа, каза той гърлено и напрегнато и знаех, че е на път да свърши. Ръката му отново сграбчи косата ми и ме задържа неподвижно, докато чукаше устата ми миг преди да експлодира. И точно както ми нареди, погълнах всяка капка. Глава 19. Каф, толкова бях прецакан. Тя бе единствената. Нямах право да я задържа, докато не й кажех истината. Гриер прокара деликатно ръка по лицето си, сякаш не ми бе направила току-що най-страхотната свирка в живота ми и сякаш не бе погълнала всяка капка от спермата ми. Как се казваше? Дама за предобществото и курва в леглото? Гриер не бе курва, но, мамка му, тя бе порочно момиче. И я обичах. Всяка частица от нея. След като излязохме от стаята за преобличане, съмнително натъпкана с дрехи в нашия размер, се запътихме към столовата, където ни посрещна маса, пълна с пържени филийки, поръсени с пудра захар, както и яйца, бекон, боб, питки и всякакви нарязани плодове. Тъмнокожа жена, която вероятно беря, сложи каничка с гъст сироп на масата. Всичко изглежда страхотно. Думите на Гриер бяха последвани от къркоренето на стомаха й. Дръпнах я към себе си. Трябва да те нахраним, скъпа. Когато тя ми се усмихна, се наведох към нея и я целунах. Реа ни гледаше, докато разменяхме целувки, и изчака да седнем на масата, за да ни се представи официално. Гриер си поговори с нея, докато пълнихме чиниите си. След това тя си тръгна, оставяйки ни с прясно сварено ароматно кафе и с закуската ни. Вълните се разбиваха в малкия плаж навън, а голям басейн, застлан с плочки, се извиваше докъдето ми стигаше погледа. Това място беше страхотно и ми се искаше да задържа Гриер заключена тук завинаги. Далеч от простотиите, които ни чакаха у дома.
Напълних прясно хлебче с бъркани яйца, бекон и боб, докато Гриер отпиваше портокалов сок и слагаше пържени филийки, бекон, яйца и ананас в чинията си. Винаги съм си представила медения си месец така. Думите й бяха тихи, но паднаха между нас като бомба, предизвиквайки пълна тишина в стаята, а изражението на Гриер веднага стана затворено. Имам предвид, нали знаеш, когато като по-млада мечтаях за такива неща. Преди милион години. Няма значение. Моля те, изтрий последните 15 секунди от паметта си. Спомних си за мислите си от предишната вечер. Бях точно на същото мнение като нея. Опитвайки се да разведря обстановката, аз казах. Бих очаквал от теб да имаш добър вкус. Това място е адски яко. Изненадана съм, че те е впечатлило, каза тя, гризвайки парченце хрупкав бекон. Коментарът им е свари неподготвен. Ти си изненадана, че аз съм впечатлен. Аз съм изненаден, че ти си впечатлена. Мислих си, че вероятно не е по луксозния стандарт на Карас. Гриер пусна бекона в чинията си и обви пръсти в кърпичката в скута си. Защото съм разглезена лигла. Не съм. Или поне не както мислиш ти. Излизала съм само няколко пъти извън Ню Йорк, и то в голям промеждутък от време. Чичо ми никога не е обичал да пътува и не ме взимаше в редките пъти извън града, а когато Крейтън започна да пътува доста, определено нямаше желание да мъкне с себе си малката си сестричка. Две коледи съм ходила на Вирджинските острови и няколко пъти по време на лятната ваканция съм била с приятели в някой от курортите, които са собственост на компаниите на Крейтън, но нищо повече от това. Фелей вероятно си виждал много повече луксозни жилища, отколкото съм виждала аз. Отговорът им е изненада и вероятно това се прочете на лицето ми, защото тя попита. Какво? Мислиш си, че само защото съм тази, която съм, животът ми е пълен с пътувания по целия свят? Имам списък с местата, които искам да посетя. И е наистина дълъг. И знаеш ли какво? Може би дори мисля, че не бих искала да живея завинаги в Ню Йорк. Искам да пробвам какво е да живееш на място различно от източното крайбрежие. Пуснах буритото в чинията си, взех чаша прясно изцеден портокалов сок и отпих, преди да попитам. И защо не го направиш? Въпросът ми беше прост, но живо се интересувах от отговора. Имаш възможността да живееш живота, който пожелаеш. Какво те спира? Гриер посегна за бекона и пъхна парченцето в устата си. Не е толкова лесно. Не мога просто да събера багажа си и да замина за където искам, когато поискам. Имам нуждата да спечеля правото да го направя, за да не отговарям пред когото и да е било. И ето точно това бе причината да си падам толкова много по Гриер. Тя не бе глезената наследница, която живееше единствено от тръста си. Тя имаше цел и вероятно бе единственият човек на света, който би разбрал нуждата ми да се докажа. Разбирам това. Тогава на здраве за това да заслужиш правото да правиш каквото, по дяволите, пожелаеш. Вдигнах чашата си и изчаках тя да вдигне своята, преди да ги чукнем. Докато хапваше от пържената си филийка, Гриер ми отправи неочакван въпрос. Мислиш ли, че сега си вързан към Холивуд? Какво имаш предвид? Дали те притежават живота и бъдещето ти? Отхапах от буритото си и обмислих въпроса й, докато дъвчех. Никой не притежава мен или бъдещето ми. Аз решавам какво да правя и отказвам да позволя някой да диктува действията ми. Стигнах до това ниво и съм събрал толкова пари, че да се откажа в мига, в който пожелая. Гриер бодна с вилицата още едно парче пържена филийка, преди да ме погледне. Това е добре. Уважавам го. Точно това е причината да искам да спечеля собствено богатство, вместо цял живот да разчитам на тръста си или на компаниите на Карас. Винаги към тях има закачени определени изисквания. Вилицата на Гриер се залюля между пръстите й. Обаче, предполагам, че е без значение дали живее от тези пари или не. Крейтън все още диктува поведението ми, щом това засяга компаниите. В някои дни просто искам да си сменя фамилията. Имам предвид, обичам брат си и съм адски горда от всичко, което е постигнал, но да живееш под микроскоп не е никак забавно. Тя спря да си играе с вилицата и я остави в чинията. Проблемите ми са жалки, знам. Обмислих думите и само за миг, преди да предложа решение. Можеш да бъдеш която пожелаеш, Гриер. Тук никой не знае коя си или защо си тук, затова нека се позабавляваме. Решавай. Коя искаш да бъдеш? Тъмните очи на Гриер блеснаха от възможността.
По дяволите. Никога не съм се замислила над това. Трябва ми малко време. Глава 20. Гриър. Каф нямаше идея какво направи, пускайки на свобода въображението ми. Никога нищо не е било толкова изкушаващо, колкото въпроса му, коя искаш да бъдеш. Сякаш бих могла да избера каквото пожелая и то да се случи. Но може би тук, на този остров, където никой не знаеше кои сме, наистина бих могла да го сторя. Реа дойде да почисти остатъците от закуската ни, докато аз се върнах в спалнята. Студените плочки на пода под босите ми крака бяха наистина освежаващи от горещината на слънцето, която вече проникваше в къщата. Да, Рай, наистина те обичам. Във взетите назаем шорти и потник, обмислях възможностите си, докато се разхождах. Привличането на огромния басейн бе силно и изглеждаше като идеалното място, на което да си почина, докато реша какво или коя искам да съм, докато съм тук. В ума ми започна да се заражда един отговор, предизвиквайки ме. Имах ли куража да го изрека на глас? Ако всичко това бе само преструвка, защо да не и се насладя? Знаех, че нямаше да мога да задържа Каф Уестман за себе си, но може би поне можех да се престоря за малко. Щеше да ми трябва доста ликьор и солидни дамски топки, че да изрека на глас това, което си мислех. Пъхвайки се в розовия бански, който ми беше малко по-тесен в циците и задника, тъй като очевидно господарката на това място без по-малки извивки от мен, аз взех лосион против слънце от шкафа в банята и се насочих към басейна. Спрях да се насладя на гледката, когато забелязах, че как вече е свалил тениската си. Заетите му шорти бяха с ниска талия, висейки сексапилно на бедрата му. Двете линии отстрани на ханша му наистина бяха способни да накарат едно момиче да загуби ума си. Тази сутрин преди закуска членът му бе в устата ми, а сега имах желание да коленича и да оближа тези вдлъбнатини и страхотните му плочки. Критиците, които казваха, че тялото му е дело на фотошоп. Лъжци. Всички бяха лъжци. Защото, по дяволите, ако жените по света можеха да видят това, което виждах аз в момента, сигурна бях, че щяха да ме преследват и да ме отстранят, за да заемат мястото ми. Сигурно заглавията щяха да звучат така. Гриър Карас участва в женски бой заради холивудски секс бог. Дали Крейтън щеше да се ядоса тогава? Имаш ли нужда някой да изяви желание да ти помогне с този слънце защитен лосион, скъпа? Не успях да се сдържа и се изкикотих. Да, но мисля, че е време да зарежа вида на най-бялото бяло момиче на плажа. Ти не си най-бялото бяло момиче на плажа, той наклони глава настрани и ме изгледа, но все пак имаш едно нью-йоркско излъчване. Бледа съм като дух, защото седя затворена по цял ден. За разлика от теб, бронзово-златист бог такъв, който живееш на Кали и изглеждаш страхотно. Едната му вежда се повдигна при думите ми. Единственото място, на което ти трябва да знаеш, че съм бог, скъпа, е в спалнята. Той погледна от единия край на оградата до другия. Къщите на съседите бяха на прилично разстояние от нашата и през гъстата растителност и дърветата беше почти невъзможно да се види каквото и да е било. Свали си горнището. Няма причина да си правиш черти. Нямах особено големи проблеми с увереността, що се отнася до тялото ми, и не е като да не ме бе виждал гола, но нещо в това да съм гола навън, изглеждаше. Порочно. Каф ме погледна по-сериозно от когато и да е било. Да не мислиш, че това беше някакво предложение? Беше заповед, Гриър. Искам да видя страхотните ти цици на слънчева светлина. Примигнах два пъти, несигурна, че съм чула правилно. Как? Какво каза? Каф закрачи към мен, целият в гладки мускули и адски секси. Но каква беше тази доминантност? Усещането на студения гранит, опрян в бузата ми, докато лежах върху плота, проблесна в спомените ми. Тогава той беше доста доминантен. Но бях решила, че това е нещо, което се проявява по време на секс. Той спря пред мен и ме огледа. Чуме, сладурче. Вече реших коя искам да бъдеш, докато сме тук, сега искам само да ми кажеш, че и ти го искаш. Какво да искам? Объркването пролича в тона ми. Мислех, че ще е мое решение. Която искам аз да бъда? Все още можеш да бъдеш която пожелаеш, аз просто ще добавя един. Допълнителен слой към избора ти. Горещина плъзна по кожата ми и влага се разля между бедрата ми. Нима това наистина ме възбуждаше?
Той протегна ръка към мен, но вместо да докосне банския ми, прокара обратната страна на ръката си по твърдите ми зърна, които прекалено очевидно издуваха горнището на банския ми. Това е едно дело от името на тялото ми. И ти го искаш, Грир. Искаш да ти казвам какво искам от теб и да те карам да ми го дадеш. Той пристъпи по-близо, продължавайки да говори, преди да успея да формулирам отговора си. До сега си чакала някой да дойде в живота ти и да се отнася с теб като порочното момиче, което си в действителност, нали? Забравете за влагата, бикините ми буквално подгизнаха, а не бях топнала дори пръстчето си в басейна. Как бе успял да влезе в главата ми и да измъкне най-забранените ми желания? Мисля, че инстинктивно не се бях доверявала на Тристан да му дам подобна власт, но с Каф изпитвах нещо коренно различно. Преглътнах, опитвайки се да формулирам отговора си. Вътрешната ми борба явно бе видна заради зачервените ми страни, тъй като той прокара ръка по брадичката ми, повдигайки лицето ми към своето. Всичко, което трябва да направиш, е да кажеш да, Грир. От. Откъде ти хрумна това? Защо мислиш, че искам нещо такова? Ленива усмивка изви устните му. Познавам те по-добре, отколкото мислиш. Спомняш ли си първия път, когато ти казах да ме целунеш? Искаш аз да поема инициативата. Да вземам решенията. Да ти казвам какво да правиш. Нещата не са се променили. Той освободи брадичката ми и прокара длан по бузата ми, преди да зарови пръсти в косата ми. Кажи ми какво направи, когато ти казах да ме целунеш. Спомняш ли си колко сладка беше? Колко податлива на желанията ми. Сякаш по негова команда спомените се върнаха в ума ми. Звезда, звезда, звезда. Каф настоя да си споделим таксито за дома от бара и шофьорът спря до дома ми близо до кампуса. Той излезе пръв от колата, казвайки на таксиджията да изчака и ме изпрати до входната врата. Когато му благодарих за питиетата и превоза, той поклати глава. Ще те изпратя до апартамента ти. Не съм някой смотльо, който ще остави момиче на стълбите на сградата. Той погледна надолу към татуировките на ръката си, които не бяха открити без якето му. Може да изглеждам като гангстер, но имам някои маниери. Бях пила достатъчно, че да кажа точно това, което мислех. Не приличаш на гангстер. Ти си. Адски секси. Щом изрекох думите, се ужасих от откровеността си. По дяволите, не биваше да го казвам. Ти. Харесва ми да знам, че момичето, което намирам за дяволски горещо, мисли, че съм адски секси. Усмивката му беше порочна и тялото ми. В частност зърната ми. На мига се втвърдиха срещу сутиена ми. Толкова си невинна, но все пак искам да те вкуся, Грир. Води ударение. Какво имаше предвид с това, че все пак иска да ме вкуси? И не бях невинна. Не бях девственица или нещо такова. Просто не правех секс на първата среща. Мислите ми бяха пълен хаос, докато го водех към асансьора и нагоре по коридора. Спирайки пред вратата ми, аз казах. Това е. Каф подаде ръка към мен. Ключове. Много командваш. Палава усмивка изви крайчетата на устните му. Нямаш никаква идея, сладурче. Никаква идея. Не знаех какво има предвид, но му подадох ключовете и го гледах как отключва вратата ми. Понечих да мина през прага, но Каф обви ръка около моята и ме спря. Първо ще ме целунеш, а след това можеш да отиваш да спиш. Аз ще те целуна. Изненада изпълни цялата ми същност при заповедните му думи. Сякаш си чакала с седмици да го направиш. Което си беше самата истина. Погледнах нагоре към омайните му лешникови очи. На светлината те изглеждаха сиви. Как бих могла просто да го целуна? Е, това е неудобно, промърморих аз. Не е нужно да е неудобно. Просто направи това, което ще ти кажа. Той ме преведе през всичко, казвайки ми стъпка по стъпка как иска да го целуна. И двете ръце на гърдите му, да се повдигна на пръсти, докато устните ни се срещнат, и след това той пое контрола. От този миг знаех, доминантността на Каф Уестман беше адски гореща. Звезда, звезда, звезда. Помня, прошепнах, но. Без но. Искам да се отпуснеш, Грир. Позволи ми да поема волана за малко. Кълна се, ще се насладиш на пътуването. Знаех какъв е отговорът ми, но вместо да използвам думи, се пресегнах и развързах горнището на банския си. Розовата материя се плъзна по кожата ми и я оставих на шезлонга до мен. Очите на Каф блеснаха похотливо. Той се пресегна и обгърна гърдите ми, навеждайки се да прошепне до устните ми.
адски красива. И цялата си моя. Една мисъл ме стресна. Амиреа и Хуан. Не мисля. Казах им, че сами ще се погрижим за обяда си. Никой от тях няма да дойде в къщата до довечера. Пръстите му погалиха зърната ми, превръщайки ги в твърди връхчета. Нима мислиш, че бих те споделил с някой друг? Всичко това е за мен и друг не може да го вижда. Собственическото му държание развърза тревожния възел в стомаха ми. Може би аз можех да поискам това, което желая, точно както той ми казваше какво иска от мен. Скоро. По-късно. Щом успея да подмеря правилно думите си и да анализирам всички възможни негови реакции. Как може да съм напълно импулсивна в едни неща и крайно аналитична в други? Ах, да. Алкохол. И като говорим за това. Как сякаш прочете мислите ми. Нека защитим хубавата ти кожа от слънцето, след това ще ни направя питиета. Докато ти пиеш, аз ще изям котето ти. К. Какво каза? Заекнах аз. Котенцето ти. Ти ме събуди с члена ми в устата си и се чувствам длъжен да ти върна жеста. Да го наречем преди обедна закуска. Палавата му усмивка обещаваше, че твърдите ми зърна скоро нямаше да се омекнат. Сега лягай на шезлонга, за да се погрижа за теб. Последвах нарежданията му и легнах първо по корем, позволявайки му да ме намаже с слънце защитния лосьон. На огромните ръце на Каф му отнеха само няколко секунди да покрие раменете, гърба и задната част на краката ми. Когато се обърнах по гръб, посегнах към шишенцето, но той не ми позволи да го достигна. Наистина, Грир, вярваш ли, че ще пропусна възможността да сложа ръцете си на цялото ти тяло? Аз ще мога ли да ти върна услугата? Ленива усмивка изви устните му и нуждата да го целуна бе невероятно силна. Абсолютно. Простенах, докато Каф не бързаше, покривайки всяко местенце от тялото ми с лосиона. Да масажира гърдите ми и да си играе с зърната ми не беше наложителна, но напълно задоволителна добавка. Докато приключи, притисках с всичка сила коляното му, което бе сложил между бедрата ми. Адски много ме изкушаваш, сладурче. Той раздвижи коляното си, замени го с дланта си между краката ми и натисна леко клитора ми. Преднамереното докосване бе точно това, от което имах нужда. Бях безсрамна, търках се в него, а оргазмът ми бе само на ръка разстояние. Искаш ли да свършиш? Да, прошепнах, поклащайки се срещу него. Ще свършиш ли силно? Той завъртя едното ми зърно между пръстите си и вълна от удоволствие заля тялото ми. Толкова бях близо. Да, обещах му. Тогава свърши за мен, скъпа. Искам да чуя как викаш името ми. А след това искам котенцето ти на лицето си. Порочните му думи освободиха още една вълна от удоволствие и едва успявах да се крепя на ръба. И докато ям сладката ти вагина, смятам да си поиграя с отвора на малкото ти задниче и да го разтегна, докато станеш готова да ме приемеш в него. Ще притежавам всяка частица от тялото ти. Устата, вагината и задничето ти. Може дори да чукам перфектните ти гърди и отново да свърша в устата ти. Ах, Каф, простенах името му, когато оргазмът ме заля, цялото ми тяло трепна конвулсивно срещу неговото. През тялото ми преминаваха вълна след унищожителна вълна, докато най-после се успокоих. Той се смъкна надолу и намери връзките от двете стени на долнището на банските ми. С по едно дръпване го свали от мен. Сега е мой ред. Глава 21. Каф, никога нямаше да се наситя на Грир. Разбрах го със сигурност, когато тя заглуши вика си с ръка, докато устата ми беше на клитора й, а пръстът ми се тласкаше в тесния отвор на задничето й. Мамка му бе перфектна. Тя беше всичко, което исках да бъде преди 3 години, и пропиляното време ме преследваше, макар да знаех, че нямах избор. След като се срина отново на шезлонга, аз се изправих и нагласих члена си в свободните шорти. Да не я чукам в този момент изискваше огромно въздържание, но този път бе за нея, не за мен. Исках да мисли за всичките порочни обещания, които й дадох преди малко. Исках да мисли непрестанно за мен, както аз мислех за нея. Изглеждаше почти невъзможно, тъй като тя обсебваше мислите ми във всеки един момент. Изглеждаш така, сякаш едно питие ще ти се отрази добре, скъпа, казах, гледайки как част от руменината изчезва от гузите й. Грир кимна. Моля, каквото и да е, имаш ли нужда от помощ? Не е нужно, но ако имаш желание, може да ми правиш компания. Тя посегна към горнището на банския си с усмивка, но аз бях по-бърз.
Никакво горнище. Искам да мога да гледам циците ти. Изчервяването на бузите й се върна и бе още по-силно. Гриър имаше силна воля, беше упорита и едва ли някой би предположил, че по природа е склонна да се подчинява. Но аз го видях още от самото начало и макар да мислех, че част от мен се заблуждава, скоро времето доказа, че съм бил прав. Обаче, всеки път извън леглото, що ми дадях някакво нареждане, получавах моментален отпор. Не мислех, че е така, защото искаше да каже не, просто се бореше с независимостта си всеки път, щом кажеше да. Борбата й беше красива и бях изключително благодарен, че имах привилегията да се възползвам от нея. Винаги мислеше да ми каже да си го начукам, виждах го в изражението й. Но всеки път успяваше да потисне желанието й да ми се подчини. Желаях това, защото всеки път, щом се подчинеше на волята ми, пристрастеността й към мен нарастваше. Когато тя се изправи и обу долнището на Банския, но остави горнището, знаех коя част от ума изпечели битката. Хващайки ръката й, аз я дръпнах в къщата към кухнята. От закуската имаше останали резени ананас, както и сок от прясно изцедени ананаси и портокали. Грабнах ананаса и насочих Гриър към добре зареденото барче. Три вида ром, смесени в блендера заедно с ананаса, сока и малко лед. Докато питиетата ни се смесваха, Гриър стоеше до мен, а аз бях обгърнал с ръка раменета й. Гласът й беше тих, когато каза. Попита ме коя искам да бъда. Погледнах надолу към нея и видях, че е захапала притеснено долната си устна. И? Зачудих се колко ли време ще й отнеме, докато най-после се реши да ми каже. Оказа се, че ще чакам само няколко секунди. Ами ако искам това? Какво имаш предвид? Тази лекота. Сякаш изминалите 3 години, в които бяхме разделени, не са се случвали и това е една обикновена ваканция за нас. Без съобщението, което написах, без пресата, която да ни преследва, без брат ми, който ни отпраща надалеч. Просто. Ние. Да сме си само двамата. Тя покри лицето си с длани. Господи, говоря без смислици. Няма значение. Забрави, че съм казала каквото и да е било. Топлина изпълни тялото ми, нещо, което не мислех, че е възможно. Аз също исках това, което желаеше и тя. Без вина, без лъжи, без тайни. Просто двамата заедно, и дори по-добре, преструвайки се, че сме нормални. Че животът ни е нормален. Мамка му, бих убил това да бъде истина. Няма да забравя нищо, защото и аз искам същото. Може да имаш всичко, което пожелаеш, Гриър. И щом искаш това, значи е твое. Не мислиш, че говоря дивоти? Изглеждаше срамежлива и несигурна, не като обикновено уверената Гриър, която познавах. Притиснах я по-силно до себе си. Мисля, че си сладка и адски перфектна. Изключих блендера и изсипах питиетата ни в 2 чаши. Подадох едната на Гриър и вдигнах тост. За нас. Усмивката й беше брилянтна, когато чукна чаша в моята. За нас. Глава 22. Гриър. Понякога повратностите на съдбата те възнаграждават с възможно най-добрия резултат, който можеш да си представиш. Изглежда да бъдеш смел и да кажеш на някой точно това, което искаш, може да доведе до нещо добро. Докато стоях в кухнята и помагах на Кав да приготви обяда ни, а кожата ми бе сгрята от слънцето над Белиз, се чувствах така, сякаш съм спечелила награда. Приключих с рязането на зеленчуци, които да сложим в салатата, а той започна да готви скаридите, които бе мариновал преди това в една купа. Нека просто да кажем, че ако вече не му бях казала всичко, сега, докато го гледах как готви, думите сами щяха да изскочат от устата ми. Още едно питие. Попита той. Вече бях наполовина пияна, затова бях повече от готова за още едно. Определено. С ефективни движения, той се зае отново с питиетата, а аз отнесох салата и купата с скариди на масата на верандата. Карибското море днес бе спокойно, но това се дължеше най-вече на рифовата бариера, която бе недалеч от брега. Нямаше как да не изпратя мислени благодарности на брат си, за дето уреди това. Искаше ми се да знам в чия къща сме се натресли, но точно сега нямаше откъде да го науча. Погледнах отново към телефона си, надявайки се надписа без обхват магически да е изчезнал. Не беше. Освен това нямаше и Wi-Fi. Вероятно това е благословията на инкогнито при пътуването. Да бъдеш напълно откъснат от света беше някак освобождаващо. Просто аз и Кав, напълно сами.
той се присъедини към мен, носейки питиетата, и двамата нападнахме пълните си чинии. Какво ще кажеш за вечеря да излезем и да разгледаме острова? Отпивайки глътка от тропическия коктейл. Ах, небеса! Аз кимнах. Добра идея. Добра идея е да мога да изляза навън с теб, без да се тревожим, че може да бъдем разпознати. Дължим на брат ти огромни благодарности, макар да не съм много сигурен, че ще иска да ги чуе от мен. Посегнах към вилицата си и набодох една скарида. Вероятно сега се поздравява, задето така ефективно ме разкара от пътя си. Крейтън не пропуска възможност да се поздрави за гениалността си. Обаче се разбираш с него, нали? Дъвчейки с пълна уста, аз изчаках за миг, преди да отговоря. Абсолютно. Той е най-важният човек в живота ми. Леля ми никога не е била близка с мен, но виня най-вече Чичо ми за това. Каф отпи от чашата си. Каква е историята на Чичо ти? Поклатих глава. Доста е сложно. Освен това. Той, замина за известно време в център за рехабилитация. Знаех, че думите ми ще повдигнат повече въпроси, но беше неизбежно. Не можех да кажа на Каф, че мафията накара Чичо ми да изчезне като услуга за брат ми и че той не липсва на никой. Не беше точно разговор по време на обяд. Освен това връзката с мафията не бе нещо, за което ми бе позволено да говоря. Тази тайна бе пазена в продължение на 30 години и никой не искаше да я вади наяве точно сега. Историята за рехабилитацията бе най-доброто обяснение за изчезването на Чичо ми. Всеки знаеше, че той бе потенциален алкохолик и беше въпрос на време да махнем частта с потенциален. Беше показателно как никой не го харесва, тъй като никой не си бе направил труда да попита за него или за адреса на клиниката, за да го посетят. Сигурно е трудно за семейството ти, каза Каф, а тонът му бе изпълнен с симпатия. Спомням си, че си ми казвала, че родителите ти са починали, като си била бебе. Добра памет. Не познавам никой от тях. Бях отгледана най-вече от бавачка и от време на време от леля ми. Крейтън си идваше у дома, когато можеше, но учеше в пансион. Не мисля, че би се върнал въобще у дома, ако не беше заради мен. Това обяснява заглавията на вестниците от преди известно време, когато нещата между брат ти и Чичо ти станаха грозни. Изядох още една скарида, преди да отговоря. Едно е сигурно, никаква любов не е пропиляна там. Освен, че беше научена новината на века. Но предпочитам да говоря за теб. Моят живот е скучен и вече си чул за почти целия. Не е скучен. Искам да знам всичко за теб, Гриър. Това между нас не е само секс. Сърцето ми се сви, когато той каза точно това, което исках да чуя. Но доколко можех да му се доверя? Вече веднъж беше изчезнал от живота ми и все още не намирах кораж да му поискам обяснение за това. Но щях. Имах нужда да зная, да разбера, преди да му се доверя отново. А ужасно много исках да му се доверя, да му се отдам. Оставих този въпрос за сега, тъй като не желаях да провалям прекрасния ни ден с отговори, които вероятно не исках да чуя. Дали заравям главата си в пясъка? Абсолютно. Но за сега, само за малко, исках да се преструвам, че всичко бе перфектно. След като изпразнихме чиниите си, аз се отпуснах на терасата, Каф откри стерео, той пусна някаква реге песен. Това беше раят. Но защо имах чувството, че бе затишие пред буря,